Вече я виждаш, нали? Ето я нашата гордост. Става ти така, българско от нея. Иде ти да запучиш звилицата от тук, от тук и от там. И ето как цялата купа замина. Където другите виждат само продукти, ние българите виждаме любима традиция. Искаш роден вкус? Получаваш роден вкус. С избор от над 5500 качествени родни продукта от Kaufland. Хубава седмица!